Следва 12 октомври 2022, Оуквил, Онтарио. Оуквил е малко градче. Хората работят в Торонто и само преспиват тук. Тихо е. През учебната година Скот Маккинън и дъщеря му Лола живеят рутинно. Всяка сутрин се събуждат, обличат се и се насочват към колата. Всяка сутрин в 8 откарвам Лола в училище. Говорим си за музика и групи. Лола им е голям фен. Помня, че онази сутрин снимах небето. Има едно стихотворение: червено небе сутринта, моряците са в беда. Червено море вечерта, те са на брега. Трябваше да се поучи от него. Когато наближават натовареното кръстовище на две пресечки от училището на Лола, чуват сирени. Лола инстинктивно вади телефона и започва да снима. Тя е същински лаятърп. Вади го веднага и снима. Видях един мъж и възкликнах: Господи, по улицата тича гол мъж. Боже! Странно е, страшно е. Недоумяваш защо този тип е там в 8 сутринта. Господи! Какъв му е проблемът на този? Дано ченгетата го спипат. Първоначалният шок прераства в притеснение. След като тича гол по главна улица, покрита с камъни и счупени стъкла, се чудиш на какво ли е способен, а и тича до колата ти. Проверих дали вратите са заключени. На мястото пристигнаха една-две патрулки. Накрая станаха 9-10. Не съм виждала по-вълнуващо нещо. Полицая догонва бягащия мъж, задържа го и му щраква белезниците. Слава Богу, не му причинява сериозни наранявания, нито пък мъжът се втурва през трафика, рискувайки да бъде сгазен от насрещно идваща кола. Мина без наранявания. Предположих, че съпруг се е прибрал вкъщи и е заварил жена си или приятелката си с този тип. Но ситуацията е по-опасна, отколкото те си представят. На няколко пресечки от мястото, където е арестуван, заподозреният напада собственик на дом, намушква го, взема дрехите му, скача през прозореца на къщата и побягва. След като с Лола разбрахме, че този тип е нападнал човек, вече гледахме с други очи на инцидента. Беше направо шокиращо. Дано да са го тикнали в затвора и да му помогнат. Надявам се, че ще разполага с необходимото, за да се реинтегрира в обществото. Облечен. От глава до пети. Лола пуска записа онлайн и реакцията е страхотна. Боже мой! Качих го в интернет и след ден-два беше събрал 10 000 гледания, после 100 000. Адски се зарадвах. До тогава не бях получавала такова внимание онлайн. Обикновено му казвам средно 0 харесвания, защото той ме следва. Не съм и помислила, че 15-те ми минути слава ще се дължат на един гол мъж, но стана. Слава Богу, полицаите задържат лицето, защото можеше да нападне още някой, да открадне нечия кола, можеше да направи всичко. Заподозреният, чието име полицията на Холтън не назовава, е обвинен в нанасяне на щети под $5000, причиняване на телесни повреди и нападение с оръжие. До тогава не бях присъствала на арест и това бе наистина вълнуващо. И снима гол мъж. Снимах гол мъж. Той тича гол. Боже! След това преживяване определено се сближихме, така както и не бях мечтала. Съгласен съм. Никога не съм виждала по-вълнуващо нещо. Каква е история? Парче пица ще ви осигурява безплатна пица до края на живота ви, ако идентифицирате голия крадец. 10 ноември 2016, Таусън, Мериленд. Часът е 8 в семейната пицария Парче пица и Ани Ризас пристига да отвори както обикновенно. Той отива в пицарията и установява, че вратата е разбита, а заведението обърнато наопаки. Слава Богу, извършителят го няма. За да разбере какво се е случило, собственикът решава да прегледа записите от камерите.
Той вижда как заподозреният тършува из заведението, намира касата и захвърля чекмеджето й на пода. При това е гол. Докато подрежда опустошения ресторант, собственикът разбира как крадецът се е озовал там гол. Когато е минал през покрива, панталонът му се е закачил за тръбите. Той се опитал да го освободи и тогава е останал без бельо. Защото тичаше гол. Той разбира, че крадецът е влязал през вентилационната шахта, льоснал се на пода без панталон, след което е решил да стигне до край и съблякал и останалите си дрехи. Защо? Кой знае? Злосторникът решава, че го наблюдават, защото се опитва да скрие лицето си, слагайки дрехите си на главата. Отмъква пари в брой, няколко чека и си тръгва. С записа на извършителя, собственикът на ресторанта звъни в полицията и се надява да го заловят бързо. Собственикът не им показва само запис, а ги уведомява и за подозрителна кола, паркирала в уличката. Собственикът предлага награда. Всеки, който предостави информация, водеща до идентифициране на заподозрения, се урежда с безплатна пица до края на живота си. За жалост, доживотното изкушение с сирене не съблазнява никого и никой не се обажда. Но няколко дена по-късно полицията прави пробив, когато заподозреният се опитва да реализира голия си гамбит. Той отнася един от чековете в същата банка, която използва собственикът, за да го осребри. Това предоставя следа на полицията, защото камерата на банката е заснела колата, спомената от собственика. Заподозреният продължава да върши престъпления под носа на камерите. Полицията свързва колата с 23-годишния Джонатан Нюман и неговата голота разбулва анонимността му. Мисля, че престъпникът не се е сетил, че татуировките по тялото му могат да го идентифицират. Ако ще вършите такива престъпления, не се татуирайте. 11 дена след обира, полицията засича Нюман на изненадващо място. Голямата ирония е, че полицаите откриват заподозрения точно зад пицарията, която е обрал само преди седмица. Джонатан Нюман е обвинен в обир с взлом втора и четвърта степен, злонамерено унищожаване на имущество, кражба и фалшификация. Той се признава за виновен и е осъден на 10 години затвор, от които му се приспадат 3. Отначало собственикът предлага доживотна безплатна пица на всеки помогнал за залавянето му, но в крайна сметка полицията залавя крадеца. Аз бих ходил там всеки ден. Невероятно видео на гол мъж, вилнеещ в Оринч Каунти. Мъж е съблякал всичките си дрехи в полето зад мен и е прескочил оградата. Невиждано до този момент голо изпълнение. 19 март 2015, Анахайм, Калифорния. Малко преди полунощ, Клариса Видрио напуска дома си и отива на паркинга на блока. Както обикновено, тя ще застъпи на смяна като нощен охранител. Когато се качва в колата, внезапно долавя суматоха на съседното парко място. Чисто гол мъж спринтира и се блъска право в задното стъкло на един паркиран миниван. Не си се представям на нейно място, сигурно ще се панирам за няколко минути. Ще се опитам да разбера кой е той. Явно не живее тук. Какво прави? Блъсва се достатъчно силно, за да щупи стъклото, пада на земята, но веднага става. Сякаш нищо не се е случило. Очевидно не изпитва никаква реална болка. В този момент той е един много опасен човек. Тя решава да избяга. В колата й си мисли: дано всичко свърши, но то не свършва. Защото онзи скача върху колата й. Самият факт, че заподозреният го прави след тежкия сблъсък, е невероятен. После си избира нова мишена и скача върху нейната кола. Лудост! Той се държи за капака на колата. Тя завива наляво
после надясно, след това случайно удря същия миниван, в който се е блъснал голия тип. И макар, че най-сетне се отървава от него, за жалост почти веднага се блъска в друга стена на жилищния комплекс. Ударът в стъклото на минивана, скокът върху колата на жената, докато тя се опитва да избяга, полетът му от капака, докато е чисто гол. След всичко това, със сигурност е сериозно ранен. Обитателите на блока чуват суматохата и излизат да видят какво става в гаража. Виждат, че онзи е гол и ранен. Инстинктивно искат да му помогнат. Но предвид обстоятелствата и външния му вид, трябва да внимават. Разбират, че може да е наранил някого, но според мен си мислят, човекът е уязвим, гол и ако трябва ще го задържим, докато дойде полицията. Очевидно не е въоръжен. Обитателите звънят на 911, приближават се към него, за да му помогнат, но той скача, сякаш нищо не се е случило. Заподозреният е задържан на километър и половина оттам, идентифициран е като 21-годишният Гарет Смит. Той е обвинен в пиянство, вандализъм и съпротива при арест. Предвид обстоятелствата, жената е постъпила правилно. Бих посъветвал съпругата си да направи същото. Махаш се колкото се може по-бързо оттам. Мислих си, че съм мъртва, че ще умра онази нощ. Може да ви е смешно и да мислите, че е забавно, как този тип става, пада, но в историята има и друг човек. Жена, която се чувства като заложница в колата си, докато това се случва. Клариса говори по местните новини. Вече не излизам спокойно нощем, както преди. Имам нужда от придружител. Това не трае само една нощ. То трае до живот.